Здравейте, добре дошли на кафе. Днес в холистичното ни училище с доктор Папазова ще си говорим, Мария, за 3 мощни природни средства, мощни оръжия в борбата с наднормените килограми, които все повече ни тормозят, особено в този сезон, но по принцип те не са само естетически проблем и би трябвало да се тързаем за тях целогодишно. Както се казва, не ме настъпва и по мазола, защото тъкмо правихме цял курс из България, холистичен за метаболитен синдром, и съм вътре в едни много лоши цифрички, 62,5 или 65,2 някъде, затлъстяване на човечеството по принцип. При това метаболитният синдром не е просто малко така, нали, в огледалото да не се събираш. Това е изключително тежко възпаление, защото тази нова масна тъкан, която не е тази, която имаме естествено в малък слой, секретира различни вещества. Помниш, ние говорихме и тук за метаболитния синдром. Да. Поддържа се едно възпаление, което се отразява на ставите, на яйчниците, поликистозни яйници, ревматоиден артрит. Като кажеш метаболитния синдром, той е в основата на това напълняване, и съответно води до много заболяване. Напълняването плюс още много допълнителни неща, тъй като е напълняване плюс възпаление, инфаркти, инсулти, високо кръвно, атеросклероза, огромния сърдечно-съдов риск. От 3-кратно до 5-кратно се увеличава риска от всичко рисково. Боже, съжалявам, че това е първата ни тема за седмицата, но всъщност това е масов проблем и аз се надявам да сме полезни, да дадем разрешение. Децата 20% се затлъстели. Срещу тези излишни килограми. Днес теб 3 казахме мощни природни средства. Ела да ги погледнем, ако искаш само, а след това ще говорим за всяко едно от тях. Това на какво ти прилича? Това ми прилича на шафран признавам си, но всъщност знам, че не е. Използва се като ефтин. Шафран е безумно скъп. Значи истински шафран, това е един средиземноморски минзухар. Елица, знаеш ли горе-долу с цената на килограм истински шафран? Истински шафран. Минзухара, говори. Това е шафранка, което е едно тревисто растение. Чакай, ще ми разкажеш за нея. А това е екстракта, от който се извлича от нея. Това е една специална от семето на... Значи, за подправката шафран се използва цветчето на минзухар и за заместител ефтин цветчето на шафранката. Всъщност това, за което днес ще говорим, е маслен екстракт от семето на това растение шафранка. Който тук е масната киселина, която е извадена и всъщност е сух екстракт. Да. И другото е... Конюгирана линолова киселина. Добре, конюгирана линолова. Тази красота е кафе. Ето. Само да покажа, има особен цвят. Това се води зелено кафе, въпреки че цвета не е зелен, но по-скоро означава, че не е изпечено кафето. Виждаме го, такова, каквото е наклонката. Аз ще откъсна едно зранце сега, защото ми е интересно как много е нашумяло зеленото кафе, точно във връзка с метаболитния синдром. Значи в науката е хит в момента. То е мекичко. Много е хубавко. Разрежем, вие прилича ли си на кафено зранце? Знам, че по принцип в цялата индустрия на природни лекарства за редуциране на теглото, сега зеленото кафе е едно от... егоист.Дай на мен едно зърно. Това е екстракт. Егоист. Нещо е много приятно. Замисли. Не съм яла, наистина. Хапай го. Да се възползваме днеска. Добре, така това е екстракта, за който ще говорим, който се извлича от... Много приятно. Аз мисля, че ми горчи. Така, това е мурсалския чай. Ние с теб сме си говорили за мурсалски чай доста. Днес обаче ще... Той само е една цяла легенда. Да, легенда е, това е екстракт от него, но днес ще си говорим за... Аз те предлагам така да кажем на зрителите. Днеска ще се концентрираме върху тези ефекти на трите растения, които имат отношение към наднормените килограми, защото те иначе са цяла енциклопедия. Може да се говори до утре за всичко за растенията. Аз те предлагам обаче пак в този ред да почнем, защото наистина за мурсалския чай сме си говорили с теб доста. Днес ще му обърнем внимание по друг начин. От друг ъгъл ще го погледнем. Но айде първо с тази прословута шафранка, която предполагам, освен на вид, че и много хора, като чуят шафранка, също ще свържат с шафран и ще си мислят, че от нея се извлича. Шафрана е един средиземноморски минзухар, който е есенен. И цвета му е легенда в кулинарията, но не и в медицината. Много скъпата подправка. Изглежда или така, или е жълт прах. Много наситен жълт прах. Сега обаче шафранката ето това. Прилича малко на будило. От 30 до 150 см. Виж какви красиви цветове. Ярко жълти, жълто-оранжеви и червени. Именно затова тя може добре да замести наглед това, което казва, то се вижда дори да не знае човек как изглежда точно този вид минзухар, за който ти говориш, ще се вижда че това ясно, че е минзухари, че това е нещо съвсем различно, прилича на магаришкия. Тази шафранка по принцип се използва за обагряне на тъкани, на храни, е в кулинарията багрило и подправка също.
но е обект на много интензивни медицински, клинични и експериментални проучвания в последните десетилетия. Защото знаеш, че на едно растение хубостите му и полезните вещества не са само в цветовете. Може да има в корените, може да има в семето, може да има навсякъде. На това растение семето се е оказвало изключително богато. На какво е полезно шафранката? Най-много омега-3, на които по принцип днеска сме доста чувствителни, по-точно чувствителни тяхта липса. Защото в храната взеха да превалират много омега-6, ние сме говорили за това, и се робува на някаква така абсолютно погрешна теза, че трябва да се ядат едновременно омега-3 и омега-6. Това въобще не е верно. Трябва да наблегнем изцяло на омега-3, за да компенсираме променената пропорция. И всъщност от тези семенца на шафранката се извлича масло, екстракт маслен, който е много богат на омега-3, на един витамин F, който го има и в някои семки, като кайсеивите, който сега в науката се спряга като толкова мощен антиоксидант и толкова важен, дори като противораков и противовъзпалителен агент, че това също е много характерно за тази шафранка. Витамин F е много рядък. И освен това има още и витамин А и витамин Е, т.е. мощни масно разтворими антиоксиданти. Но освен това, шафранката има и друго много специално вещество вътре, което е свързано вече с редуциране на теглото. Сега ще те питам, какво в тая, чакай сега ще си я взема тук, какво в тая шафранка води до снижаване на наднормените килограми? Какъв е принципа, по който действа? Най-важното е, че ние тук говорим от името на науката и този принцип, за който сега ще разкажа, е клинично удостоверен. Има вътре една линолова киселина, която е специфично свързана и се нарича конюгирана, свързана линолова киселина. И тази киселина взаимодейства с един специфичен ензим, който е много важен в масната обмяна. В тялото ензимите, които разграждат, завършват на аза. И в случая говорим за ензима липаза. Той се намира навсякъде в клетките и междуклетъчните пространства, но е много важно да го активираме там, където сме натрупали тази нова висцерална или кафява масна тъкан. И се оказва, че по някакъв си нейн природен интелект тази конюгирана линолова киселина активира липазата точно където има най-много липаза всъщност. Защото организма самия се мъчи да ликвидира проблема по някакъв начин. И това, че сме натрупали благодарение на инсулиновата резистентност, това доста сериозно количество активна, нова, много секретираща възпалителни и други субстанции масна тъкан, изключително много пречи. И е много активен ензима липаза. Допълнителното му активиране от конюгираната линолова киселина на шафранката всъщност води до разпадане на мазнините точно в тази област. Това, което искаме всъщност. Да изгорим, по някакъв начин да ликвидираме тази мазнина, която ни тапицира ханша, талията и корема. Това е изключително важно. Значи, много е важно да изгарят тези допълнителни, вредни, болестотворни мазнини, а не просто да слабеем, изгаряйки мазнини. Освен това, много е важно, докато слабеем, да не загубим мускулна маса. Защото по принцип с възрастта хората, затлъстяването има и възрастово обусловен фактор. По-възрастните са и по-пълни. Те губят мускулна маса. Едновременно с това тази конюгирана линолова киселина се свързва с фактори, наричат се мускулни маркери, за разграждане на протеина. И всъщност се блокира, намалява се разпада на протеинова маса, на мускулна маса, на протеините, на белтъците в телесната мускулатура. А сега науката вече толкова добре дала концепцията за това как е правилно да се лекува метаболитния синдром, че ние просто трябва, разглеждайки всяка една билка, да знаем къде се вмества в тази картина. И тук имаме два много основни фактора. Разпадане на точно тази кафява масна тъкан по един естествен начин, чрез активиране на ензима, който го прави, и запазване на мускулната маса, чрез намаляване на активността на тези фактори, които се действат за нейното разграждане. Разбрахте. И сега зеленото кафе. Само още нещо да ти кажа. Кажи ми още нещо. Много е важно, че линоловата киселина има противовъзпалителен ефект, да не забравим, защото нали сме възпалени. Значи действа и на тези хормони, които наричаме клетъчни, които имат провъзпалителен ефект. Така че хем намаляваме тук, където не трябва да имаме, хем вече не се възпаляваме чак толкова от факторите на тая кафява масна тъкан. И, както казах, зеленото кафе, ето така изглежда едно клонче от кафено дръвче. Ние го опоскахме с теб, но едно кафено зрънце остана.
Ето го и него. Само да кажем, че го наричаме зелено кафе, не защото е някакъв специален сорт зелено кафе, а защото не е изпечено. Това е кафето преди да се изпече и да дойде в магазините ние да си го направим ето в тази напитка. Но всъщност има много сортове кафе. Всеки от тях ли действа еднакво добре в борбата с наднормените килограми? Значи, освен, че науката се фиксира към качествата на зеленото, неизпечено кафе, тя се фиксира и към определени сортове, защото в някои сортове може да има и токсични вещества. Изследвани са такива. Предполага се, че ако в много големи количества се консумира, тогава може да имат и някакъв вреден ефект. Иначе кафето по принцип е мощен антиоксидант, то не е вредна напитка, зависи как го приемаш. Специално зеленото, и то от един сорт кофея, много специален сорт е кофея канефора робуста пиер. Кофея канефора робуста пиер. Това е сорта... Ги запомниш, те неща, Мария, така. Учи го, като че ли учи чужд език. Този кофея канефора робуста пиер е един такъв сорт, който притежава всички положителни качества за редуциране на излишна подкожна тлъстина, без да има абсолютно никакви неприятни странични ефекти. И всъщност той съдържа няколко киселини, този сорт, в по-голяма концентрация от другите. Хлорогенова киселина, която е мощен антиоксидант, кафеена киселина. Съдържа, разбира се, и много други вещества, но най-важното е, че умее с тия две свои съставки основно да регулира кръвната захар. Ние знаем, че всъщност се пълне от това, че когато едем въглехидрати с висок гликемичен индекс най-вече, дигаме много... Тая крива е важна, пак да я припомня. Пик на кръвната захар, и понеже в мускулите има достатъчно гликоген, тъй като ние не се движим, това е има две възможности човек да оползотвори кръвната захар. Първо, да има нормален инсулин, за това разбира се, и да няма инсулинова резистентност. И инсулина закарва излишната захар от кръвта в мускулите като гликоген, но там трябва да има нещо, което непрекъснато да вали гликогена, ако ние не се движим. И едно от приоритетните качества на кофея канефора робуста пиер и на тая хлорогенова в комбинация с кафеена киселина е, че се действа за тази гликогенолиза, така че в мускулите винаги има едно готово депо да приеме част от кръвната захар, която да не се отложи като мазнина. И същевременно се асистира на правилния транспорт и правилното усвояване на глюкозата, което е нарушено, когато има инсулинова резистентност. Намалява тази резистентност, облегчава се този транспорт и правилното усвояване на глюкозата, която се превръща в гликоген в черния дроб и мускулите, а не в подкожна мазнина. Чакай, че ми стана сложно. Значи е различен принцип, по който действа, да речем, при шафранката, тази линолова киселина, свързването с липазата. По принцип, нали знаеш? При кафето е различно при този сорт. Точно това е важното в случая да изтъкнем, че имаме няколко растения, които имат различен взаимно допълващ се механизъм. Кафето регулира усвояването на глюкозата, гликогенолизата, освобождава депа, където тя да влезе като гликогена, не като мазнина. Същевременно конюгираната линолова киселина на шафранката пък разгражда директно чрез ензима липаза тези подкожни натрупани кафеви мазнини, кафява масна тъкан, и същевременно има противовъзпалителен ефект и съдейства за запазване на мускулната маса. Изключително... До тук много добре тези двете. Добро отборче. Но любимия ни и много наш мурсалски чай. С теб сме си говорили какво си спомням от предишните ни разговори. Мощен имуностимулатор. Помага изключително много в битката с високо кръвно налягане, профилактика на сърдечни проблеми, инфаркт. Но като че ли не сме си говорили за това колко полезен може да бъде в борбата ни с килограми. Да го направя по-общо, ако ми позволиш. Позволявам ти, Мария. Това е нашето холистично училище и ти все още си ми преподавател. Но идва времето, в което могат да се сменят ролите. Ще се сменим. Аз съм абсолютно сигурна, но да припомним, че всеки един болестен процес започваше като минерален дефицит. Първо, в много комплексния състав на този адаптоген, мурселския чай, има 22 от най-важните минерала в много лесно усвоим вид. Така че, попълвайки, то е една хубава хранителна билка, да го наречем. Има хранителна стойност. Дава на организма това, от което клетката на клетъчно ниво има нужда, и същевременно има мощен детоксичен ефект, чисти кръвта.
Има мощен диуретичен ефект. Влияе като имуномодулатор, което означава, че може да стимулира имунитета, обаче при автоимунни заболявания може да намали. Има абсолютно добре проучен, толкова мощен антиоксидантен и противовъзпалителен, че същевременно и противораков ефект. Има ефект абсолютно върху всички системи. Бъбречна, пикочополова, т.е. сърдечно-съдова, знаем наистина за инфарктите, инсултите, за високото кръвно налягане, дихателна система, върху кръвотворението има положителен ефект. Но много важното в случая е... А върху килограмите отрицателен? Така. Да, защото той дренира. По същия начин и тази конюгирана линолова киселина има известен антицелулитен ефект. Такъв се наблюдава и при зеленото кафе. И тук той се подсилва от мурсалския чай, защото тъканите се дренират. Когато си подпухнал, може просто това да е, примерно по причина, че си ял в 10 часа вечерта, може да се будиш с турбички под очите. Това ще мине за ден-два, но когато вътрешно задържаш течност, когато си предразположен към целулит, както и когато си вътрешно възпален поради метаболитния синдром, много е важно да има детоксикант и същевременно нещо, което да дренира лимфата. И в този случай идеалният трети участник в една такава комбинация е мурсалския чай, който да може да дренира организма и да го детоксикира. Освен това, той има един мощен механизъм, който на ниво клетка стимулира отварянето на тези канали, през които водата извлича навън токсините. Така че той е клетъчен детоксикант, мощно антицелулитно и диуретично средство, без да изпишкваш тази вода, нали, без която не можеш. Пак ставаме, за да финализираме с теб. Тук, ето, виждаме трите екстракта от три, както казахме, мощни природни средства в борбата ни с килограмите. Искам да кажа нещо допълнително. Значи ние ги виждаме като прах, зеленото кафе като течност, извинявам се, мурсалския чай като течност. Значи добре е да присъстват в един възможен събран вид заедно, в един ансамбъл и да са в течен вид. Защото течното се усвоява най-добре от клетките. Помниш колко бяха стресирани и заключени клетките? Много важно е да имаме една течна фаза, в която всички тези прекрасни съставки на тези три средства, редуциращи теглото. Те борят килограмите по три различни начина. По три различни начина. Конюгираната линолова киселина съдейства за отслабване около талията, ханша, има антицелулитен ефект и натрупването на мускулна маса си остава. Прекрасното зелено кафе съдейства за правилния транспорт на глюкозата и за липса на нейното отлагане под формата на мазнина в организма. И освен това също има антицелулитен ефект. Мурсалския чай дренира и извежда токсините и също излишната течност от набъбналите на по-пълните хора възпалени тъкани, масни тъкани. Така че имаме така идеален троен комплекс или отбор от три редуциращи теглото през лятото, правище ни по-добре изглеждащи в банските. Да, ти ще сложиш скоро банския, за нас има още време. Благодаря, мастер.